Уважаеми зрители, това е втората част на предаването на Поглед Инфо и нашия гост, генерал Стоименов, с който разговаряхме в първата част и за ситуацията в нашата армия, и с всичко случващото се около армията ни след годините или в годините на така наречения преход. Но на мен ми се иска във втората част, господин генерал Стоименов, да ви попитам. Вие предполагам, че следите събитията в Украйна. Да, и от ваша гледна точка, естествено, това е конфликта, който се казва на международната сцена заедно с събитията в Газа, които заемат дневния ред на всички световни медии. Как оценявате на терен военните действия в момента, на терен в Украйна? Ще успее ли Русия да реализира целите си? Всъщност никой не знае какви са и целите последно, освен това, което беше в началото обявено на специалната военна операция. Но така или иначе 20% от почти, да, мисля, че толкова бяха, на Украйна вече са в рамките на Руската федерация. Тя няма да отстъпи Русия, казвам си личното ми мнение, при условията, когато се стигне до примирие или сключването на мирен договор за прекратяване на тези военни действия. Какво е вашето виждане? Докъде ще стигнат? Има ли надежда за скорошно приключване на военните действия? И как оценявате от военна гледна точка ваша това, което се случва на терен в Украйна? Защото това, което казва Зеленски, не винаги отговаря на истината. Аз следа много внимателно ситуацията на бойното поле в Украйна. Бих казал, че никой не може да спорва, че инициативата в момента е изцяло в ръцете на въоръжените сили на Руската федерация по целия фронт на бойните действия. Разбира се, войната е война на изтощение. Успехи има, но те са преди всичко тактическо естество. Тоест, няма някакви настъпателни действия на голями формирования, на армии, на фронтове, както знаем от миналото, а на малки тактически подразделения успехите са тактически. Примерно има една статистика, че ежедневно има около 130 пехотни атаки. И ако станат 140, казвам, малко повече пехотни атаки е имало в този ден на ден. Нали? Около 130. Някой път си малко, по-малко, около 130 пехотни атаки. В този период, юни-юли, Русия успяла да присъедини към себе си още 450 квадратни километра. Тоест, погледнато, това е малко като площ, но по-важен е факта, че инициативата е в руски ръце и макар и с бавно темпо, руските войски напредват. Сега аз имам едно мое разбиране, дали това е потенциала на въоръжените сили на Русия към момента, да се задоволят тактически с малки успехи на бойното поле, или има някаква друга стратегия, която те следват. И аз мисля, че има друга стратегия. Мисля, че Русия може да напредва много по-бързо и да проникне в дълбочина на украинската отбрана. Тя не го прави, поради това, че не иска да дразни натовските страни, не иска да има ескалация на войната и Русия със всичките условности чака 5 ноември да се види какво ще се случи в Съединените американски щати и дали не е възможно да се постигне споразумение, но като се отчитат резултатите на бойното поле, т.е. по руските предложения. Може би на нашите зрители направо впечатление, че имаше едно посещение наскоро на министъра на вътрешните работи на Русия Караколцев в Нью-Йорк. Той в началото се правеше в тайна, после каза, че той отива там, за да участва в четвъртата среща на високо равнище на полицейските служби на щатите и да отиде в Организацията на Обединените нации да се срещне и разговаря по въпроса за мироопазващите операции. Но той е в санкционния списък на Съединените американски щати, отиде в Нью-Йорк и аз, разбира се, и много авторитетни международни наблюдатели считат, че той занесе мирен план на Путин, на американската администрация и сегашна,
аз съм сигурен, че той е и в ръцете на Тръмп, при какви условия Русия може да отиде на преговори и на решение на кризата по дипломатически път. Аз следа внимателно и плановете на бившите съветници на Тръмп. Какво те смятат, какво те предлагат. Знам и изявленията на Тръмп, че той ще приключи войната за 24 часа. Разбира се, вице-президента му каза, че трябва да си малко по-умерени в тези изявления за темпото за решаване на този проблем. Но... Той сега го смени, като каза, че щял да организира среща с Путин и Зеленски в рамките на тези последното часове. Му, последното му изявление беше, че първото нещо, което ще направи е да организира среща на Зеленски и на Путин, на която да седнат на маса и да се договорят. Той дори каза, аз съм приятели с един, с другия си имам приказка, така че той въпрос ще го... Първото нещо, което ще направя, е това. Аз мисля, че Русия в настоящия момент, макар че от вчера има едни събития, мога да кажа някои думи за тях, така владее ситуацията съвсем категорично. Тази ситуация, т.е. като инициатива в руска ръце, не може да бъде променена по никакъв начин. Тези самолети F-16, за които толкова шум се вдигна, че едва ли не ще променят така противовъздушната отбрана на Украина, че нещата ще се обърнат в полза на Украина, това още не е вярно. Това са малко самолети. В Украина има 6 летци, които могат да летат на F-16. Освен това, знам, че американците, тъй като те не са от Америка, те са от Дания и от Холандия, тези Нидерландия, да. Тези самолети, но те няма да участват в бойни действия с руската авиация. Те се използват за по-специални случаи, те ще си ги пазат, да не би да ги загубят в бойните действия. Тоест, за да няма такъв удар, който е психологически. Психологически удар, както се случи с HIMARS и с другите да, системи. И с Patriot системите. При Одеса, дето са ги унищожили две такива. Ги, да. Така че те ще бъдат много внимателни в това отношение. Промяна в ситуацията не може да има. Не случайно последните изявления на Зеленски са да, че ние ще седнем на маса за преговори. Втората среща на високо равнище трябва да се състои до месец ноември или началото на ноември. Да изчакат изборите в щатите. Именно, че на тази среща не може да не присъства вече Русия, тъй като на предишна среща в Швейцария Русия не беше поканета. Трябва да участва и Русия, защото цял свят иска това и там да се търси споразумение по пътя на дипломацията. Или ситуацията е под контрол от вложения цели на Руската федерация. Очевидно, главното, което задържа едни по-решни настъпателни действия, изчакването и нежеланието на Русия да се стига до ескалация на напрежението в военните действия. Само няколко думи да кажа, че от вчера има една акция на въоръжени сили на Украина по отношение на Курска област, приграничните райони. Влизат на територията на Русия. Тоест, те искат да кажат, вижте, Русия навлиза в наша територия, но ние можем в тяхна територия. Тоест, това да си дадат кораж, да се подигне моралния дух на личния състав на въоръжените сили на Украина, защото не знам дали е известно на нашите зрители, но за първото полугодие на 2024 година 30 000 военнослужащи са дезертирали украинци от въоръжените сили на Украина. 30 000, това е много сериозна цифра. За времето от началото, т.е. от 24 февруари до сега, броя на дезертиралите военнослужащи украинци от бойното поле е 63 000 души. Това е по официална статистика. Неофициалната бройката е по-голяма. Украинската статистика признава, че на 10 души един се е отклонил. Дали дезертирал или се отклонил от службата, но един, аз мисля, че цифрите са 3 или 4 пъти по-голями. Тоест, има срив в моралния дух на армията,
на Украина и за това не толкова, че света иска на тази втора среща на високо равнище да участва Русия, а заради ситуацията на бойното поле и перспективата за развитие на бойните действия стана тая промяна в позицията, защото Зеленски има издаден указ, с който казва, че с Путин той няма да преговаря никога. Той указ не е отменен. А сега вече е склонен. А сега е склонен да преговаря. От руска страна го контрет казва, ма той има указ. Първо, трябва да се дони указа и второ, ами той не е легитимен президент, да, защото неговия мандат изтече на 20 май. Той е нелегитимен. Ние какви преговори да води с нелегитимен държавен глава. Ние бихме водили с някой друг. Чакат смяната на Зеленски. Което е напълно реалистично да се очаква. И аз мисля, че такъв момент ще дойде. Но като перспектива, мисля, че сега има, може би, медиен шум, подхранен от политически изявления, че може би да се стигне до споразумение за мир до края на тази година. Той Зеленски го твърди. И Зеленски го казва, нали, и Тръм го заяви. Аз съм песимист по отношение на приключване на бойни действия на тези срокове. Тази година. Моята прогноза е, че това може би ще се случи към средата на 2025-та. Макар, че действията са динамични, ситуацията е бързо променяща се и всичко е възможно, но не е реалистично да се очаква, че до края на тая година ще се седне на масата. Те за размяната на едни затворници почти цяла година преговаряха за приключване на бойни действия. Сигурно сте прав, че няма да могат тук за 6 месеца да се получат, но аз исках тук да ви попитам, вие какво мислите, руснаците ще се откажат ли от Одеса и Николаев, т.е. от Черноморското крайбрежие, тъй като Азовското вече Украина няма достъп до него. Значи последните така предварителни условия, аз също смятам, че са от тактическо, стратегическо естество на Русия, те поставят две предварителни условия да започнат преговори. Първото условие е неутралитет на Украина, т.е. не членство в НАТО. И второто условие е украинските войски да се изтеглят от териториите, нови територии, които са сега част от Руската федерация, т.е. двете републики плюс двете области, за Крим въобще не става дума. И тогава, ако се изпълнят тия две предварителни условия, би могло да се мисли за сядане на масата за преговори. Сега, за първото условие за неутралитет, кажем, би могло по някакъв начин с международни гаранции да се стигне до това съгласие. Но по отношение на второто условие, поне по досегашната политика на администрацията на Зеленски, те не само, че не искат да се изтеглят, тъй като Русия и до сега не владее, айде Луганската република е някъде към 95%. Да, не са целите Донецката област. Не е цялата област. Не говорим за Запорожката и Херсонската. И те не за това превземат село след да, село само. Затова те са така методични, но бавни тактически успехи на бойното поле. Що се отнася до Николаевски и Одеска области, те са много важни на Русия. Аз мисля, че по така стратегически съображения Русия не говори сега за тези области. Изобщо избягва, да. Тая тема сега не се дискутира, но това за мен не означава, че тя не е на дневен ред. Аз мисля, че тя не е снета и че може да се стигне и до този вариант, защото е много важно за Русия тези две области и да се направи една връзка с Приднестровието. И от, разбира се, тази бъдеща държава, каквото и да значи това, което ще остане до Украина, да няма излъз на море. А и Николаев беше затворен град, където руснаците си произвеждаха там корабите, подводниците, т.е. те са създали тая база там. Ами и Одеса, те всички тези градове. А Одеса е Екатерина II е го изградила този град. Аз в книгата съм ги изброил, да, кои градове са създадени от руските императори, от Екатерина, като вземеш какво е придобила Украина пък от съветските ръководители, като се вземе Сталин, Хрущов. Най-вече. Нали? Тъй Крим 54-та година по време на Хрущов. Тоест, Русия не случайно и президента Путин говори, че ами той, украинския и руския народ, това е един народ. Един народ, да. И не трябва да ги делим. И това е трагедия, че два братски славянски народа са в една жестока кръвопролитна война и взаимно се сбиват.
И тая болка десетилетия ще трябва да бъде заличена. Тя ще е дълга и е много, много жалко, че не може политици, държавници, за Русия това е известно, но за украинските имам предвид, да не знаят, че една от целите на англосаксонците, тя е от време оно, но не е падало от дневен ред, е да се унищожи източното славянство. Когато Хитлер си поставя задача, цел номер 1 за евреите, втората цел е и на Хитлер за славянството. Нашето славянство. Не случайно от това цепене, което стана в Украинската църква. Да, за което способства Вартоломей. Вартоломей, идването му в България, всички напани на Вартоломей, Македония и така нататък. Всички тия действия, те не са никак случайни. Това е трайна политика, която се провежда и в момента. И ние трябва да, бранейки националните интереси на дело, не на думи, да имаме предвид тези усилия, защото реално ние участваме в една война, която цели да нанесе удар по славянството. А па ние сме славяни и демек се самоунищожаваме. На практика това правим. Това правят нашите европейци. И православието, и славянството, всичко това. Да, но а какво мислите за Черно море? И това, което аз не случайно споменах, че Турция там е поел ангажимент 4 корвети за Украина да произведе. Две вече са, нали, готови. Въпросът е, че те не могат да минат през, заради Монтрюс погодбата, през Босфора. Да. А всъщност турците така не дават точно къде са построени, защото те са построени в Турция, тези двете готови деца корвети. И то всъщност е в Тузла. Нали? Да. И въпросът е, че Черно море щатите го обявиха за стратегическо за интересите им. Да. Ние тук в България само чуваме съобщение, че Румъния на 100 км всъщност, може и по-малко да са от Варна или от Шабла, се изгражда по-голяма военна база от Рамштайн в Германия. Това ще бъде най-голямата американска база в Европа. Да. Да. Зеленски говори оттам да излитат самолетите F-16, които да действат, нали, на територията на Украина. Последното искане на Зеленски, най-последното, е, че той ще постави въпроса на съвета НАТО-Украина и ще иска от ръководството на НАТО. Страни приморските, каквито сме ние, каквато е, примерно, Румъния, самолети от тези страни да участват в охраната на украинското небе от руски ракети. Това по същество е включване на НАТО и на страни членки в войната в Украина. Разбира се, моята теза и до сега, която отстоявам, е за тая война, да я кажа, да се знае, защото това България не го казват властимащите, че тази война е война на Съединените американски щати с помощта на НАТО, на Европейския съюз, на така наречен колективен запад с Русия. А Украина е помощник на Съединените американски щати в тази война и нейната помощ се изразява в това, че тя осигурява пушечно месо. Тоест, това е война, не както ни се представя на Украина с Русия. Украина има роля, осигурява пушечно месо. Аз бих казал, че има три основни фактора от гледна точка на които може да преценяваме, че е тая война. Това е личен състав, това е въоръжение и техника, това е логистика. И ако погледнем, има ли го НАТО в подготовка на личния състав и освен на личния състав във войната в Украина? Има го. Не само, че са обучили над 60 000 украински войници, и инструктори, и съветници, и насочващи, разузнаване, и какво ли не навсякъде. И спътниците, без тях няма да има поразяване на цели. Тоест, има ги. Ако вземем втория втория елемент, тя Украина воюва с натовско оръжие. Още в края на 2022 година оръжейните системи на Украина от
от руско време приключиха. Те бяха унищожени. И цялото въоръжение, с което воюва и сухопътни войски, и военновъздушни сили, и ракетните войски, доколкото имат ракетни възможности на този етап, това всичко се снаряжава чрез НАТО и западните страни. И финансова помощ, и какво ли не. И третото, логистиката, всяко отношение, материално-техническото осигуряване, ако вземем финансовото осигуряване, разнователното осигуряване, така нататък, това е все дело на НАТО. Тоест, те ги има във всички тези елементи, от които зависи успеха на бойното поле. Е как да кажеш, че това е помощ? Да. Аз казвам, че думата участие се заменя с думата помощ. Но по думата помощ аз разбирам участие. Може да е косвено в някакво отношение, но участие във войната с Русия на територията на Украина. Черно море, по същия начин стои ситуацията. Къде са едните американски щати, че да обявяват Черно море за тяхна зона за изключителен национален интерес? На какво основание, по какви причини? Специален закон приеха в това отношение. Милитаризацията на Черноморския район е в пълен ход, във всяко едно отношение. Разбира се, и ние като държава се напъваме и ние участваме в някаква степен в това отношение, без да си даваме сметка какво следва от това. И аз сега пиша една нова книга и в самото заглавие слагам четири неща за отношение на България към войната в Украина и казвам първо, че тя е заложник на тази война. Второ, че тя е донор на тази война. Трето, мишена за ответни удари. Тогава, когато на нашата територия се стръпват оръжие, ракетни и така нататък, па се иска дори ядрено оръжие да се инсталира. И трето, арена на бойни действия, ако войната излезе извън територията на Украина. Това са реални опасности и заплахи, които трябва да се имат предвид от хората, които управляват държавата. За съжаление, евроатлантическо управление, което не работи за националните интереси на България, но така или иначе това са сериозни неща и трябва сериозно отношение към тях и то в посока защита на българския национален интерес. А знаят ли го всъщност българския национален интерес какъв е? Тези, и имат ли стратегия изобщо в това отношение? Тези, които в момента дали са служебни или дай Боже да има и редовно правителство след изборите, да го знаят и да го реализират. Как мислите? Ами аз мисля, че една част не го знаят, друга част го знаят, но се правят, че не е така. И само ще кажа, че когато Денков беше министър-председател и беше на посещение в НАТО и те го попитаха по отношение тая помощ за журналисти, наши български, за Украина, и той каза, че нас не ни интересува какви са вредите върху нашата икономика. Важното Русия да губи войната. Тоест, приказка за Нане и Вуте, нашия министър-председател е повтори. Тоест, не е важен български национален интерес. Важно ние да помагаме на Украина, защото тя, воювайки с Русия, спирайки Русия, защитава и България. И аз мисля, че в тази книга съм се спрял на три мита, които са прокарат упорито в нашата страна. Единият от митовете, първи е точно този, че Украина, воювайки с Русия, защитава и нашата национална сигурност, затова ние трябва да й помагаме, по този начин се грижим и за военната защита на България, което не е така. Защото това значи да кажат в открит текст, че ние се опитваме да гасим пожар с бензин. Ако някой може да гаси пожар с бензин, нашите политици това правят. И смятат, че това е нормално. И затова аз така пиша тия книги, да кажа и другата истина, която се замъглява. И нашите българския народ трябва да е информиран. И когато се вземат и решения, дори и на избори, изгласуването, да мисли, да е информирано решението, което вземат хората. И най-главното, не случайно, нали, аз съм заглавял предишната си книга,
България над всичко. Да си мислим за България. Никой няма да помисли за нас. Аз много пъти съм се чудил за тия двойни стандарти нашите управляващи. Да казват, че едва ли не нашите стратегически партньори са американски щати. Да, ние партнираме с властимащите, с администрацията, но ако попитат какъв процент от американския народ знае, че има държава България, къде се намери, що за държава България, знаете ли какъв ще бъде топът? По 10%. Те не знаят, че има така да камо ли да обичат. Така ли стоят нещата с руския народ? Оставам управляващите. Вековни традиции, връзки, отношения и няма как да не назоваваме нещата с истинските имена. Мен много ме така дразни и се възмущавам от тия двойни стандарти, които така са обзели някои от управляващите и някои политици в нашата страна. Пък и с които манипулират обществото. С които манипулират и обработват общественото мнение. Да. Да, за съжаление. Ми кажете на хората истината, а пък те ще преценят и ще решат коя страна да вземат. Да, защото все още не са се свършили мислещите българи и могат да имат и собствено мнение. Да. Съжалявам, че трябва да приключим този разговор, защото изтече времето и за втората част, но аз се надявам, че ще ни гостувате отново и ще обещаете, че ще представим новата ви книга тук, защото както тази и предишните ви, те наистина са така един лъч светлина във всичкото това, което изживяваме ние през последните години. Казвам ви го така без чувство за комплимента, напротив, за реални неща, защото народът ни е жаден за истината. И вие го сам казахте. Жаден е за истината и да се представят нещата такива, каквито са. Благодаря ви за участието. Благодаря.